Има течност, която отпушва всяка канализация за по-малко от час. Струва по-малко от 5 лева във всяка аптека или супермаркет. Нито една компания за почистващи препарати не го рекламира. Професионалните водопроводчици познават този метод от десетки години. Той не е изчезнал, защото не е работел в домашните тръби. Изчезнал е, защото е работел твърде добре за установения бизнес. Водопроводчик, който взима 150 лева на час, не иска да знаете това. Това, което не създава икономическа зависимост, не се преподава никъде. Това е историята за течността, която елиминира всеки запушек. Добре дошли в Забранено знание. Ако тези истории ви интересуват, абонирайте се сега и активирайте камбанката. Тук отваряме касите, заключени от индустрията. Откритието, което беше архивирано през 1947 година. Мариан Бежен работела в Института Пастьор в Париж. Тя не търсела отпушвач за канализация или решение за домашно почистване. Изучавала бактерии в почви на влажни гори край Париж. Горската почва непрекъснато натрупва растителни мазнини и органични остатъци. И въпреки това винаги оставала чиста, плодородна и напълно пропускаема. Бежен взела проби от почвата под вековни дървета в гората Фонтенбло. Открила бактерии, отделящи ензими с извънредна разтварящи сила. Тези ензими атакували натрупаните мазнини с хирургическа прецизност. Разтваряли коса, сапунени остатъци и органични отлагания за няколко часа. Без екстремна топлина, без механично налягане, без агресивни или опасни химикали. Само биологични ензими, работещи така, както го правят от милиони години в природата. Тя класифицирала двата ключови ензима на процеса – протеаза и липаза. Протеазата разтваря протеини и натрупана коса вътре в домашните тръби. Липазата атакува директно в твърдената мазнина по вътрешните стени на канализационните тръби. Публикувала откритията си в анали на микробиологията в Париж същата година. 3 големи европейски производители на препарати за почистване прочели това пълно проучване. Архивирали го, без да разработят нито един продукт въз основа на него. Продукт, който решава проблема от корена, унищожава необходимостта от повторна покупка. Без повторна покупка няма бизнес модел. Шведският инженер през 1968 година Карл Линдквист работел за община Стокхолм. Решавал хронични запушвания в исторически сгради в центъра на града. Тези сгради имали медни и чугунени тръби на повече от 80 години. Отпушвачите с каустична сода увреждали тези стари тръби по необратим начин. Общината се нуждаела от нещо, което да почиства, без да разрушава историческите инсталации. Линдквист намерил проучването на Бежен в техническа библиотека в Стокхолм. Комбинирал документираните ензими с натриев бикарбонат, разтворен на 5%. Резултатът бил двуфазна реакция, която никой не бил предвидил. В първата фаза ензимите разкъсвали молекулярните връзки на залепналата мазнина. Твърдата мазнина се превръщала в микроскопични свободни частици, суспендирани във водата. Във втората фаза натриевият бикарбонат генерирал активни микромехурчета от въглероден диоксид. Тези микромехурчета физически откъсвали свободните остатъци от вътрешните стени. Системата елиминирала запушвания от повече от 10 години за точно 45 минути, без да уврежда нито медни, нито чугунени тръби в историческите сгради, без електрическа бормашина, без метална спирала, без спешен нощен водопроводчик. През 1970 година представил метода си на Северния инженерен конгрес в Хелзинки. 4 големи европейски производители седели в тази конферентна зала, правили подробни бележки и задавали технически въпроси в края на презентацията. Методът на Линдквист никога не се появил в нито един европейски търговски каталог след това. Именно тук историята става наистина мрачна за всички нас. Целият протокол съм събрал в пълния пакет на Забранено знание. Точните количества ензими и бикарбонат за всеки вид домашен запушек. Най-честите грешки при прилагането на метода и как лесно да ги избегнете. Списъкът на ензимите с реални търговски имена, достъпни в български аптеки. Шоковият протокол за хронични запушвания, натрупвани повече от 5 години. Сравнението на разходите между домашния метод и посещението на водопроводчика.
Повече от 10 практически ръководства на едно място, директно по темата. Линкът е в описанието на видеото. Останете тук. Данните, които следват, са най-важните от видеото. Числата, които не могат да се игнорират. Сега числата са невъзможни за игнориране. Посещение на водопроводчик в България струва лесно 80 до 200 лева само за идването, без да броим самия ремонт. Най-продаваният отпушвач в магазините струва между 5 и 15 лева за бутилка и изисква повторна покупка всеки път, когато запушекът неизбежно се завръща в канализацията. Той не решава причината, само разтваря временно най-мекото ядро на запушека. Плътните слоеве мазнина по вътрешните стени на тръбата остават непокътнати. За седмици запушекът се изгражда отново точно върху тази основа, която химикалът не е докоснал. Изследователи от Университета на Минесота анализирали 20 водещи търговски отпушвача по продажби. Проучването е публикувано в Journal of Environmental Chemistry през 1984 година. 16 от 20-те имали натриев хидроксид като единствен реален активен съставка. Чистата каустична сода струва 75 стотинки на килограм в строителен магазин. Разликата между тази съставка и цената на рафта е 10 000%, но проучването документирало нещо дори по-сериозно от тази злоупотреба с маржа. Натриевият хидроксид разгражда PVC фитингите в модерните домашни тръби и бавно корозира медните тръби в по-старите инсталации. Именно типът, който ще намерите в много стари български сгради и блокове. Продуктът, който отпушва канализационните ви тръби, ги унищожава едновременно. Всяка бутилка, която купувате, финансира следващото неизбежно посещение на водопроводчика. Това не е случайен дефект на продукта. Това е бизнес моделът, умишлено проектиран по този начин от самото начало. Ако сте стигнали до тук, вече знаете повече за тръбите от почти всеки друг. Абонирайте се и споделете с някой, който току-що е платил ненужно на водопроводчик. Линкът на пълния пакет е в описанието. Защо никога не сте знаели това? Защо този метод не се появява в нито едно ръководство за домашни ремонти от Практикър или Мистер Бриколаж? Защо нито един водопроводчик не ви е споменавал това през целия ви съзнателен живот? Бранша на жилищното водопроводно оборудване в България е индустрия с милионен оборот, само за малки запушвания и поддръжка на тръби в частни домове. Моделът работи върху едно изчислено допускане. Не можете да го решите сами. Трябва да се обадите на сертифициран техник. Трябва да платите. Трябва да зависите от системата. Производителите на отпушвачи фактурират стотици милиони евро годишно в Европа. Техните продукти са формулирани да не решават основния проблем в тръбите. Не можете да патентовате натриев бикарбонат, който купувате от десетилетия за кухнята си. Не можете да създадете зависимост, когато някой отпушва канализацията си с ензими от аптеката. Цялата система зависи от това да не знаете този ефективен и евтин протокол. Затова Бежен е останала архивирана в техническа библиотека, която никой не консулта. Затова методът на Линдквист никога не се е появил в нито един европейски търговски каталог. Те са имали твърде много причини да поддържат бизнес модела непокътнат. Именно това трябва да ви ядосва. Мълчаливото решение да архивират онова, което работи, за да защитят онова, което носи пари. Сега ви показвам точно как да приложите протокола у дома си още днес. Протоколът стъпка по стъпка. Нуждаете се от 3 съставки, които можете да намерите за по-малко от 5 лева общо. Първа съставка. Свободно продавани храносмилателни ензими от аптека или дрогерия. Търсете на етикета съставките протеаза, липаза или амилаза комбинирани. Общи марки в български аптеки. Храносмилателни ензими от Натуралис, Беано или всякакви генерични ензимни хранителни добавки от Лила, Аптека Пегас или Рамос. Втора съставка. Натриев бикарбонат. Оранжевото пакетче, което вече имате в кухнята си, достъпно в Kaufland, Била или Фантастико за по-малко от 1 лев. Трета съставка. Бяла дестилирана оцет. Най-евтината, налична във всеки български супермаркет. Първа стъпка. Загрейте половин литър вода до около 60 градуса по Целзий. Не използвайте вряща вода, тъй като може да увреди пластмасовите фитинги на канализацията.
Изсипете тази половин литър бавно в запушения канализационен отвор на мивката или душа. Топлата вода омекотява слоя от втвърдена мазнина по вътрешните стени. Изчакайте 3 минути преди да продължите с следващата стъпка. Втора стъпка. Добавете 4 супени лъжици натриев бикарбонат директно в канализационния отвор. Уверете се, че бикарбонатът пада вътре в тръбата, а не върху металната решетка. Изчакайте 2 минути, докато бикарбонатът прониква в натрупаните сапунени остатъци. Трета стъпка. Изсипете половин чаша бяла оцет върху бикарбоната в канализационния отвор. Ще видите бяла пяна и активно пенене, излизащи незабавно от канализацията. Тази реакция генерира микромехурчета, които физически откъсват остатъците от стените. Не запушвайте канализацията и не добавяйте повече течност през следващите пълни 10 минути. Четвърта стъпка. Отворете 2 капсули храносмилателни ензими и ги разтворете в хладка вода. Изсипете този ензимен разтвор директно в канализационния отвор върху вече разхлабените остатъци. Пета стъпка. Оставете системата да действа пълни 45 минути, без да докосвате крана. Ензимите разтварят мазнини, коса и сапун на молекулярно ниво вътре в тръбата. Този биологичен процес не може да се ускори, изисква пълното си естествено време. След 45 минути отворете крана за студена вода при нормално налягане. В огромното мнозинство от случаите канализацията тече напълно свободно от този момент. Ако не е пълно, повторете протокола втори път с същите пропорции. С 2 приложения запушекът отстъпва практически във всички документирани битови случаи. Доказателството от Вагенинген, Университетът на Вагенинген в Холандия публикувал сравнителното си изследване през 2016 година. Ензимите елиминирали 92% от органичната запушалка за 40 минути. Натриевият хидроксид елиминирал само 78% за същото време, но освен това ускорил корозията на пластмасовите фитинги с 34%. 92% срещу 78% реална ефективност в контролирана лабораторна среда. По-малко от 5 лева разходи срещу от 10 до 15 лева цена в магазина. Нито едно число не е в полза на търговския продукт в нито една научно оценявана категория. Кога не работи? Запушванията от твърди предмети вътре в тръбата не реагират на този ензимен метод. Корените на дърветата в YY, те тръби също не се решават с аптечни ензими. Тези случаи представляват по-малко от 15% от всички битови запушвания. Останалите 85% са натрупвания на мазнина, коса и разтворен сапун. За тези случаи пълното решение е в аптеката ви за по-малко от 5 лева. Това знание не е умряло. Чакало е в архив на Института Пастьор. Чакало е някой да отвори касата и да го постави пред очите ви. Ако това видео ви е спестило посещение на водопроводчик, абонирайте се и го споделете незабавно. Всеки път, когато се сподели, някой спестява до 200 лева у дома. Всяко прилагане на ензими е посещение на водопроводчик, което никога не се случва. Това не е урок за почистване. Това е икономическа независимост за по-малко от 5 лева. Следващата каса отваря скоро и това, което е вътре, струва дори повече.